Здравейте, аз съм Цветелина Мангавска от София. Имам генетично заболяване, което няма лечение. След като професор Ердар Карайос одобри лечение с стволови клетки, я направих такова. Слава Богу, още при първото вливане аз усетих голяма разлика и начинът на живот драстично се подобри. Като основното, което видях е походката, която до този момент ме затрудняваше много, а от тогава започна да е много по-лека. Понеже имам голям проблеми с говора и хората по мен казват, че откакто съм направила тези процедури, то се изчистил много. Искам много да благодаря за цялото лечение, за съдействието, за това, че отново започвам да живея нормално.